всички наши родители и ученици се отзовават на всички подобни кампании благотворителни. Ние през годината организираме 3 или 4 благотворителни кампании и всички деца и всички родители и цялата училищна общност се отзовава с най-голямо удоволствие за подпомагане. Макар че ние подпомагаме, това е един апел и към общинските власти действително да помислят, че тези деца имат нужда от такъв басейн за рехабилитация. Аз като педагог виждам голямото развитие на децата и те също трябва да помислят по какъв начин може да се случат нещата така, че по най-добрия начин да бъдат обгрижвани нашите деца, децата на град Русе. Ами ние не за първа година подкрепяме фондацията Александър Русев и сме много щастливи, че можем по някакъв начин да помогнем. Колкото и малко да е това, ние участваме не само с паричките за цветя и с още и подкрепяме във Фейсбук фондацията и винаги призоваваме родители и деца вместо да дадат паричките си за цвете за нас, да ги сложат, да ги пуснат в тази кутия. Учи ги на благотворителност, на доброта, на помощ към, не знам, близки, познати, към децата, на които им е по-трудно. Учат се на доброта. Аз работя с деца с специални потребности, познавам Скури, който извършва една много благотворителна кауза и така винаги се включваме в такива благотворителни каузи. Но си обаче и цветя. Да, разбира се. Все пак трябва да уважим и учителя. Разбира се, че се радвам. Благодаря на всички, нали, деца, учители, ръководства, че се отзоваха. Ние ще купим земя и продължаваме напред, почваме да строим. Просто тия деца трябва да има къде да ходят. С отворено сърце всички училища приеха нашата мисия. И много стопли моето сърце, неговото отношение към всички тези специални деца. И винаги ще подкрепям тази кауза, ще помагам с каквото мога. Откликват ли ученици? Да. Никой до сега не ни е отказал. Надявам се и да имаме успех.